Добре. Предния път приключихме с това, че разгледахме болт процеса. Обаче пропуснахме няколко много важни неща, които днес ще се опитам да разкажа. Преди да започнем с файловите системи. Сега, първото важно нещо, което изтървахме е, че тя си гледаме Фейсбука. Шерваме Linux системна администрация, групата с ние реално Network Security Courses групата, за да нямам две отделни. Има само Network Security Courses. Търсете във Facebook, там поствам интересни неща, понякога простоти, е така просто да има. Това, Network Security Courses ви е групата, не е Linux системна администрация. Така, сайта ни netsec1.hcx, което изглежда така по принцип. Тук ви е информация. Можете и rusa.1.hcx, направих там да има линче. GitHub репозитори с всичките материали ги има на този сайт. Канала, където ще гледате видеята, ги има тук. Лидмито на курс Grizzly Call, за което след малко ще покажем как се случват нещата. Домашни, грейдинг, тия неща ги има на сайта. Презентацията от предния път. Beginning, ето е тук е така. History of Linux, сега ще го разгледаме. Storage Basics е следващата презентация, в която ще си играем днес. Така, не ставах нищо. Така, следващата стъпка е от нашото репо, от Additional. Айде, бях отворил този файл. Добре, няма значение. Упс. Така. И ето и тук имаме... Ба. KDF и Giants of Linux. Окей. В принцип, това, което трябва да приключим курса е да се тия всичките неща, ги знаете. Много яко. Сигурно се няма стане тази работа. Има го в репото, няма нужда да снимате реално. Нищо няма да се види, така или иначе. И сега, от презентациите, тук е така. Следващото нещо ни е Linux Distribution Diagram-а, дано този сайт все още да работи. За да ви разкажа каква е разликата между дистрибуция и ядро в Linux. Ако не виждам, добре, може да съм го забравил. Нищо. Така. Ето това искаме да видим. Добре. Така. Сега, това, което виждаме тук е така, е историята на Linux. Linux е само ядрото на операционната система. Ако си спомнете от предния път, говорих за едни тенджери, тигани, едни печки. Това е нещо, което се играе с хардуера. Обаче, той не може да работи сам. Тоест, печка без готвач е малко useless, не е като печка в магазин, не може да се я ползвате. Поради тази причина системите имаме това разделение, ядро на операционната система, това, което се занимава с хардуера, и имаме user space. User space са вашите програми, нещата, които вие рънвате. Да вземем, например, Firefox браузъра или Chromium браузъра. Тези неща са user space програми, те работят. Обаче, за да могат да работят, вие трябва да им подавате информация от клавиатура, от мишка, някакви допълнителни неща, като, например, да четете, да пишете от хард диск. Това са сложни неща. И за тези неща се грижи ядрото ви, като прави абстракция на всяко нещо, което вие имате като хардуер. Тоест, мишката ви, клавиатурата, хард диска, мрежовата карта, всички тия неща, по някакъв начин ядрото ви ги дава като интерфейс на User Space софтуера, т.е. браузъра ни, ето това Firefox, който ползваме и тук, използва тия неща. Аз записвам. Забравям да е на мен да го пусна този запис. Това, което виждаме е тук, работи директно с ядрото, но не директно с хард диска, примерно. Когато трябва да запишем тази картинка на диска,
не Firefox записва картинката на диска, Firefox отваря картинката от интернета, сваля, там друг казус. Да приемем, че вече имаме в паметта на компютъра, Firefox сега иска да я запише на хард диск. Казва на ядрото, а сега запиши ето и тия байтове и почва байт по байт да подава информацията на ядрото. Ядрото, та нататък трябва да разбере на каква файлова система, на кой хард диск, къде точно трябва да запишем тази картинка. Това е нашето разделение. Ядрото се грижи за реалния хардуер, за дейтата, която ще обработваме, докато User Space софтуера работи с това, което вече имате в паметта, това, което му е експознато от ядрото. И сега, Linux не е ново нещо. 1991 година реално се появява Linux за пръв път. И тази картинка по принцип се нарича The Three Giants of Linux, защото това са трите Linux дистрибуции. Debian, тук надолу, имаме след това Slackware, това, което аз ползвам, и надолу имаме Red Hat. Това са трите най-стари Linux дистрибуции. Какво е дистрибуция? Linux ядрото може да си го свалите от kernel.org и да си го компилирате и да си направите каквото си искате ядро. След това обаче трябва някакъв user space, както казахме, програми, с които да листвате файлове, да създавате файлове, да променяте файлове, да компилирате програми. Всички тия програми са user space. Комбинацията от user space и kernel се нарича дистрибуция. Идеята е, че някакви хора събират за вас Linux ядрото, компилират го по един определен начин, след това отиват и компилират Firefox, компилират ви OpenOffice, не дай се бъде да се налага сами да го правите, кърле, хиксват се, каквото ви трябва като user space software, компилират всичко това, правят едни байнерите и събират всичките байнерите. Ядрото с всички user space, това цялото нещо ние наричаме дистрибуция. Разликите между дистрибуциите най-вече се намират в начин, по който се събират тия файлове на едно място и второто е конфигурациите, как се правят. Slackware е най-старата Linux дистрибуция от тези, които все още са останали. И съответно е с най-старомоден дизайн на всичко. Структурата на директориите е буквално копия на Unix. Init системата е най-старото нещо, което има available. Това не го прави много неприятен за ползване, просто го прави стабилен за ползване. От друга страна имаме Red Hat и Debian, които по друг начин решават да си правят организацията. Тоест събирането на тези пакети, които наричаме всяка една програма, накрая наричаме пакет, защото е пакетирана библиотеките и байнерите, картинките към тая програма, всички тия неща са сложени в едно файлче и това файлче под Slackware ви е тарга за архив. За газа много ще си говорим в този линк. Под Debian файловото разширение е .deb, а под Red Hat файловото разширение е .rpm за тези пакетчета. След това в Debian и в Red Hat имате и още по-интересни неща, например софтуер, което му казваш, инсталирай ми е тази програмка и то вижда, ама за тази програма е тази библиотека X, библиотека Y, библиотека Z, не знам какво още друго. И аз чакай да сваля първо тия другите неща, а после ще инсталирам твоята програмка и съответно събира всичко и го инсталира. Под Slackware абсолютно същото упражнение се прави така. Сваляш първата, втората, третата и така нататък библиотеки, компилираш втората, третата, четвъртата и накрая вече можеш да си компилираш и съответния отделен софтуер. Така, тая картинка, я имаме линк, както видяхте в репото, моля да си я разгледате, защото е много голяма и не става тук да ви покажа каквото и да е смислено в нея, освен трите дистрибуции. Просто да почина, че това е в момента по средата на картинката. Не, това е броя на Linux дистрибуциите, които има, може би, от миналата година. Не, трябва да видите, то се пише някъде в картинката, от кога точно е. Това са Linux дистрибуциите, за които тия хора знаят. Има и такива, за които не знаят. Проприетари, примерно ние в нашата фирма имаме поне две дистрибуции, вътрешно, които си поддържаме. Просто на нас ни е трябвало да си съберем точно този софтуер с този кърнел. Въпроси за дистрибуциите. Ако имате интересни въпроси, аз съм подготвил шоколадчета. Така, що нямате въпроси, продължаваме нататък. Brief History of Linux. Тук само за две минутки искам да прехвърлим какво се случва с Linux, защо го има.
прочетете си целият артикъл, идеята каква е. В началото софтуера се споделя измежду хората постоянно. Тоест не е имало нещо като не е имало откъде си купиш софтуер, защото хората са го писали и който го напише, споделя в случая едни ленти или касети с други познати, като софтуера реално се разработва основно в университети. В тази ситуация се ражда една операционна система, която се казва Unix. Пишат я Кърниган и... кой беше така? Кърниган. Томсън и Ричи я пишат тази операционна система, като докато я пишат, измислят и езика за програмиране C, който учите тук от време на време, който се сеща. Това нещо обаче се разработва в рамките на AT&T Labs. И това нещо в един момент от времето AT&T Labs не искат много да го шерват. И с последната версия на Unix, която има available за университетите, в Berkeley разработват един друг Unix, който се казва Berkeley Unix Distribution, Berkeley Software Distribution, което е BSD Unix-а, който имаме и в момента. Сега, той е Unix, след някакво време също спира да го поддържат и в този момент Линус Торвалдс започва да учи в един университет и казва, бе, аз реших е така като хоби да си направя Linux, да си направя операционна система, кръстих я Linux. Ако някой иска да ми помогне, аз приемам такива contributions, като шерва файла с ядрото Linux в едно FTP. Хората почват да му пращат много интересни неща за Linux и за една година Linux от един хоби проект, който не би трябвало да е нищо сложно, става операционна система, ядро, тук в случая само ядро, което да може да прави, да работи на повече хардуер, който имаме available през това време. Говорим си тук за 286 и 386 компютри, не, за да разберете, 91-та година. И PS2-ки на IBM. Така, Linux прави това нещо, пуска го свободно всички да го свалят и всички да го променят. И оттам идва до следващото нещо. Linux групира Linux ядрото заедно с User Space Software от един проект, който се казва GNU, което е recursive acronym GNU is not Unix. Съответно, GNU is not Unix, GNU is not Unix и така нататък. Ричард Столман прави това нещо, защото той пък в този момент пише драйвери за принтери. И се ядосва, че не може да се напише драйвера за някакъв принтер, защото не му дават. Реално даже се ядосва, че колегите му имат драйвера, съответно source code, ама не искат да му го дадат, защото фирмата не им дава. И той се ядосва и казва, ама вие трябва да може да го споделяте. И той е един такъв зело, с него трудно може да се спори, че може да има несвободен софтуер, но бащата на свободния софтуер е Ричард Столман и той създава един много интересен лиценз, който се казва General Public License, GPL License. Това е най-свободният лиценз, който има, който ви дава 4 важни неща. Първо, софтуер е лицензиран с този лиценз, ви дава правото да използвате безплатно този софтуер. Второто нещо е, дава ви правото да го променяте този софтуер, да можете да си правите каквото си искате, да го шервате с когото си поискате. И другото, което прави е, че в момента, в който някой промени вашия софтуер, той трябва да го направи и собствения си софтуер, който е променил. Вашия софтуер променя, прави някакъв друг софтуер, базиран на вашия, неговия също вече трябва да стане open source. Той го прави, copyleft има едно нещо, една клауза в General Public License. Съответно, имате правото да го ползвате, да го променяте, да го шервате, имате правото да го продавате и нямате никакъв проблем с това. Тези свободи ви се гарантират от General Public License. Има много други open source лицензи, този е най-важният за нашия курс, защото сигурно 95% от софтуера, който ви трябва за един Linux, е GPL. Така, с това историята приключва, да не ви губим времето. Някакви въпроси, някой? Добре, прочетете си страничката. Така, так. Yes. И ова сега тук. Сега Митко ще ви покаже как да си направите акаунт на Grizzly.
Кой не знае какво е грижи? Да дигат ръце. Добре, микото се е сетва. Гризли е виртуална машина в къщи, на която вие ще може да експериментирате всичко, което правите. С изключение на подмяна на Linux kernel, по просто причина, че там е статичен и не може да опитате. И така, на тази виртуална машина всички можете да си направите акаунт и на 22 също работи. Окей, контролът е сменен за функционал. За целта ви трябва, за хората, които ползват Windows, ви трябва PuTTY. За хората, които ползват Linux и Mac, ви трябва тази команда SSH. Вижте SSH. Остава аз да говоря. Добре. Аз човека, what the fuck. Извинявам се. Да. Та, мови, както каза, има една мъщина, когато сме сетъп, нали? Т.е. той е сетъп, аз не съм правил нищо реално. 10 години съм сетъп. Примерно, да, не, вече има около 300-400 акаунта. Време да се направите и вие акаунти. Направата на акаунт става последния начин. Използвате, който има Linux, използвай тилката, която се казва SSH. И се SSH-та на course at... Какво е course? След малко ще кажа, човек ще му говоря. Юзера. Юзера, с който трябва да направите акаунт, се казва course. И хоста е... Какво беше? Гризли с две за това, че там е? Да. Точка на CX. Няма... Окей. След което ще ви се поиска една парола, която обаче аз в момента нямам и трябва да взема от... Отваряте си... Последното. Отваряте си модела, импровизираната версия на модела, която отново му е сетъпнал. Ето така отдолу има Grizzly How To. След като направите това, което аз току-що направих, да се логнете на grizzly1h.cx с user course, отдолу има паролата, която е следната. Подводница, заедно с дълъгчето, заедно с точката, понеже се чуи, що не мога да се логна да е. Да. На паролата ти тя се вземеш от сайта, няма нужда да е записа се. Останалото. Това ти е малко. О, петка. Добре. Окей. Okay. След което, горе има някакво такова welcome писмо. Чиста куртуазия. Да. И получавате юзернейм, който искате да използвате. С че ни използваме юзернейма, ай, няма пише глупости, изберете си юзернейм. Това ще е тестове юзернейм. Няма пише тъпоти. След което е много важно да си изберете парола, която да запомните. Малко по-късно в курса ще научите, че използването на пароли за такива неща не е добра идея. Обаче за момента може да приемем просто, че ще го направим така. Сетъпваме си паролата, сетъпваме си юзера. О, окей, това е good call. Да. Като напишете 1, 2, 3, 4, 5, 6, обикновено ще видите това. Е, написах едно. Това няма да ви спре да я напишете втори път и да ви да се сетне. Не съм ви очаквал колко. Но никой не може да се запиши два пароли. Е, искаш дълго пароли да напиша два пъти. Така. След което получавам съобщение, че вече можем да се логнем с нашия акаунт. При което, ако се спомняте, преди малко казахме, че ето това е юзера, с който се логваме. И... Сам натисни няколко пъти ентета, за да се качи нагоре, това да го виждате назад. Но, така. Сменяме юзера в SSH с този, който си направихме преди малко. Enter. При което ни промпва за парола. Дали мога да напиша? Yes! При което вече сме логнати на Grizzly като обикновен юзер. Нещо, което след като си направите акаунт и се логните и прочетете, отгоре пише, че всички имате root access с sudo, което значи, че можете да правите общото каквото поискате на тази машина. Което... Да, което обаче не трябва да ви спира да правите някакви неща и да експериментирате, просто внимавайте какво правите. Не, просто мъщната тази. Сал, така прави понякога. Няма проблем. No. Така работи. Направете си акаунт, логнете се, станете root. Ако не знаете къде станете root, вижте го в Google. Идеален първи казус за гловане. Тествайте някакви неща, полвайте си домашните и така нататък. Не затривайте машината. Най-вероятно, може ще каже, ама аз нямам време, ти трябва да дигнеш от бекъп. И... Може, защото е вкъщи. Значи, мога три там, ще там майна. Когато имам, не тога ще. Да. Та така, продължаваме с лекцията. Да. Нямам слайдове, затова просто ще говоря. Лекция на нас. Да. Как се използва от няколко човека едновременно? Просто се логвате така, както видяхте. Една машина не са различни.
Една машина да. Не са различни, да. Но имаш операционни системи, които са мулти-юзър. Линук се премалява с такава операционна система, но тъй можеш да потребите и могат да направим на операционните системи могат да ви бъдат single-user операционна система, такива има най-вече в embedded девайсите и едно време DOS. Вече нямаме операционна система, която да е single-user операционна система, всичко след Windows XP е multi-user операционна система. Multi-user, multi-process, multi-threaded операционна система, ако ви интересува това, почивката да попитайте, ще ви разкажем. Така, колко души ги нямаш предния път? Вярно ли, Лот? Лот? Окей, това обяснява, че има толкова много хора, реално. Добре, значи... Да, е всичко наново. Да, всичко наново, но предния път си поговорихме за това какво има в един сервер, какво има във вашите лаптопи, какво има във вашите компютри. Не. Обяснихме накратко, даже беше доста надълго, хардуера. Обяснихме какво става след като натиснете копчето, какви са хардуерните процеси, които се случват и как се стига до момента, в който вашата машина бутва. Мария обясни за дисковете, за анотацията, която се използва, когато имаме... Има ли USB? Само секунда. Да. Мария обясни анотацията, която се използва, когато се именуват някакви storage девайси, които имате. Говорихме само за твърди дискове. И сега стигнахме до момента какво се случва реално, когато в крайна сметка storage девайса стигне до софтуерната част на нещата. Помните ли хората, които бяхте тук? Говорихме за едни цилиндри на твърдия диск, сектори и така нататък. Някой помнят, някой не помнят, други не са били тук. Супер! Първото нещо, което прави вашия BIOS е да потърси на едно определено място, което може да винаги е predefined, после се конфигурира по някакъв конкретен начин, къде точно трябва да се търси. Т.е. той може да търси от флопи, той ми каза, не казвам флопи, когато пътваме в колата, както да може да търси от флопи, може да търси по мрежа, може да търси от флашка, обикновено и в случая, за който ще говорим ние, вашия BIOS намира в началото на диска, самия физическото начало, т.е. на първия цилиндър, на нулевия сектор, намира нещо, което се казва Master Boot Record. Там тотално го пише, не знам каква ще е отворено в момента, може би се малко ще ни потрябва, т.е. със сила се малко ще ни потрябва, там няма нищо за Master Boot Record, някой запише, че трябва да апдейтнем, защото okay. Не сме го... Да. И може да сложим слапа при... Да. Така. Та, Master Boot Record е една поредица от данни, която помага на вашия BIOS да продължи с boot процедурата. Между стигането до четенето на Master Boot Record и бутването на вашата операционна система се случват адски много неща, които няма да обсъждаме в момента, защото просто не мога ги обсъдя. Но важното нещо е, че Master Boot Record е един сектор. Един сектор е 512 байта. Първите 64 байта от тези 512 съдържат едни буквички, които указват в какво състояние са следващите реално партишени, за които ще говорим след малко. Като има доста опции, не ги знам всичките, няма ви трябва да ги знаете всичките, винаги може да отговорите това. Най-важното нещо може би е първия байт, който указва дали даден партишен е bootable или не. Така, как точно бутваме след като сме достъпили Master Boot Record? Останалите 512-64 байта ни дават информация за партишените, които има в дадената система. Партишените поради исторически причини винаги са 4. Като има primary partition-и и последния, четвъртия, дори да имате само два, винаги четвъртия е листнат като extended partition. Тя, какво реално е partition? Той мисля, че спомена нещо предния път, някакви хора не са били. Partition-а е някакъв начин да си разделите диска логически на някакви части. И преди малко точно си говорихме това, че реално има логически партишени, логически волюми, има primary партишени, обаче разделението, за което говорим, винаги когато е в контекста на партишен, става по-за логическо разделение. Не взимаме диска, не го сплитваме на части, просто казваме на операционната система, че този диск може да се раздели на отделни логически единици, които се третират като отделни дискове. Те пак са на същия твърд диск, който използвате, просто са разделени логически на някакви части. Така, 4 партишена максимум, 3 primary, 1 extended. Extended partition-а може да се разделя на по-малки части, които се казват логически partition-и.
логическите partition са структурни единици на extended partition. Можете да имате още колкото ви е размера на диска логически partition. Какво е специалното нещо за partition-те? Когато използваме Master Bootrecker, имаме два начина да продължим boot процеса. Първият е доста legacy, честно казано, май вече почти не се ползва. И то е да укажем един от partition-ите, винаги primary, като активен. Маркирането на partition като активен става с първия байт от първите 16 байта, за които говорихме преди малко. И това казва, след като бил се заради Master Bootrecker при него в някаква част от паметта, той почти това знае, че boot процедурата продължава с този partition. Съответно там се екзекютват някакви инструкции, там е вашата операционна система, случват се някакви магии и бутвате Linux в случая. Обаче има и друг вариант. Да. Това се използва при Windows. Да, ще говорим за Linux, това как се чули. Да, ако използвате Windows, в най-общия случай даже няма нужда да се партишинувате диска. Просто го забивате и нещата се случват в една последователност и просто работи. Но, след малко ще разберем защо е кофти идея да имате един партишин, защо е добра идея да имате много партишин. Та, другия вариант е да използвате bootloader. В някаква част от всичките партишени може да сложите едно програмче, е много меко казано, понеже bootloader-ите модерните правят страшно много неща и са супер големи. Има операционни системи, които са по-малки като размер от модерните bootloader-и, примерно gruf 2. Та, bootloader-а е нещо, на което му се подава тази информация от първите 16 байта. От първите 16 байта се казват partition table, не знам да ви казах. Не. Тотално не. Останалата част е така partition table. Първата част просто има някаква информация за partition table. Така, цяло това нещо се подава на bootloader-а, при което bootloader-а прави супер много неща от друго и ви позволява да бутвате от шантави места, като от логически partition, да бутвате различни операционни системи. Има супер много опции. Може да, освен че ако използвате първия начин, просто взимате boot partition-а и той бутва. Bootloader обаче ви позволява да бутвате с някакви predefined неща и да правите адски много работи, които в момента няма да ги обясняваме. Не съм сигурен дали даже в този курс говорим за bootloader. Говорим. Следващия път говорим за bootloader. Супер. Така. Как се партишънва Linux? Първото най-важно нещо, което е отгоре с 3 звездички, 3 удивителни, е, че е супер добра идея да държите slash boot, т.е. място, на което обикновено бихте сложили bootloader-а, на отделен partition и да го направите, това е bootloader-а заедно с операционната система обикновено или поне кърнала, и да го направите между 150 и 500 мегабайта, защото модерните кърнали са поне по 100-110 мегабайта. Ако направите slash boot на отделен partition и не можете да си хванете кърнала там, е малко pointless. Просто няма може да бутнете, въобще няма стигнете до тази част. Така, защо е добра идея да го държите на отделен партишън? Искаме се да ви го обясня, обаче просто му реши го обясни. Ако имате един партишън, на който сложите и bootloader, и kernel, и всичката операционна система, там всички user space, това, което се случи, е, че в един момент времето файловата система ще се щупи. Така или иначе, това е нещо, което се случва, да, за факт, не нещо, което някой не се случва само. И като се случи това нещо, не можете да бутнете кърнела, не можете да заредите някакъв софтуер, с който да си отправите машината, просто умирате. Hence, Windows е така да може. Като се щупи файловата система, няма повече Windows, къде сте да. От Linux и Unix, в принцип, от зависи за reliability, и правите отделен партишън малък, на който слагате recovery софтуера обикновено, и кърнала и някакви други неща, като bootloader-а. И този партишън, тъй като вие не пишете и не четете от него изобщо, дори главата да падне на тъпия хард диск, вероятността да минете директно върху boot партишъна е много малка и съответно вие, че можете да пуснете тази операционна система и да развъртите хард диска, да отидете на главата да ви издаде целия хард диск. Но поне ще може да бутнете компютъра, което е много важно, защото когато сте попътували примерно 2000 км, за да отидете до този сървър и се окаже, че той не може да бутва изобщо, и сте се забравили флашката, с която да го бутнете, почват да стават едни интересни казуси.
И за да можете все пак да си бутнете компютъра, бутнете го оставяте на друго място и така както е щупана файловата система на някои от другите партишени, вие можете да бутнете, да си пуснете файл систем чек, да си оправите файловата система, да не бутнете още веднъж, вече си бутнете компютъра. Ако ви държите на един партишен, като се щупи там, където пишете постоянно, се чупи и бута и инсталацията. Windows. Този курс е за Linux. Мислим с главата си. Така. Та, как разделяме, как партишеваме нашия диск? Първото най-важно нещо, което разделите, освен това, което му обясним, е, че няма един конкретен начин да си разделите в Linux диска някакви части. Няма Silver Bullet, няма инсталиран тази машина, тя се партишема така, така и така, този партишема такъв размер, този има такъв и така нататък. От това логически следва, че можем да правим партишени след като вече сме инсталирали Linux машината. Което значи, че има две добри схеми, които винаги е добре да ги спазвате. Да оставите най-големия партишън, който ще имате, който се малко кажем кой е най-вероятно да е, в началото или в края на диска. Защото ако ви се наложи в процеса на администрация да ресайзвате този партишън, защото както казвам, може да го правите това, може да вземете някакъв голям партишън, да го сплитнете на малки части, може да ресайзвате по начин, който събира две малки части в една голяма. Много често ще ви остане една дупка и обикновено най-големият се остава в началото или в края, защото така логически доста по-добре се подреждат партишените. Защото след това дори да шринквате и да увеличавате и така нататък, винаги може да вземете от по-малките. Обаче при сплитването на голям остават някакви логически дупки в диска, които не е окей да ги има. Чисто като абстракция, възможно е. Единственият проблем тук е, че като имате само 4 партишена и оставите две дупки по средата, изведнъж се оказва, че може да направите партишен от тези двете дупки. Защото може да направите само от едната, като имате само 4. Може да слезнеш двата, реално. Не е яко. Може, обаче best practices. Така. Това ще говорим после. Така. Още best practices за правене на primary и logical partitions. Първо, както мога при малко спомена, имаме само 4. Реално логическите партишени, които са част от extended партишена, могат да са много на брой, толкова колкото ви е размера на диска, обаче в крайна сметка имаме един extended и 3 primary партишена. И те са 4. Затова реално не можем да скалираме с повече партишени, затова по принцип е добре в началото да подберете правим причините по начин, който не предразполага после логически вие да спомените инфраструктурата по някакви коренни начини, които не ви позволява легаси системата, защото това за мен е доста легаси. Но както и да е, да. Така. Да? Каква е разликата между primary и logical partition? Супер. Не трябва да шоколади на въпроси, на които не мога да говоря както да. Така, както да е. Поради факта, че extended partition-ите, т.е. logical partition-ите първо казахме, че съставят extended partition. Поради начин на структуриране, виж точка 2, някои операционни системи не могат да бутват от logical partition. И доколкото знам аз, е по-трудно да структурираш boot процеса. Нека да обясня. Значи, разликата е, че primary partition-ите са тези, които са описани в master boot record-а. Logical partition-ите се намират в extended partition, който самия extended partition е primary partition. И logical partition-ите просто имат описание къде им е местата и къде им е края веднага в началото, преди да започнат те. Тоест имаш 512 байта преди всеки един логически partition. Тъй като описанието им може да се намира на всяка по хард диска, поради тази причина няма BIOS, който да може директно да бутне от логически дял. Там си трябва bootloader, който знае как да чете тези неща на диска, да си намери логическия дял и да си прочете там каквото му трябва. Като това е допълнително описание. Тоест, в първите 512 байта, това, което казвам и в Master Boot Record, може да опишем максимум 4 партишена. Това означава, че задължително трябва да направим 4. Може да направим един primary и втория ни primary да бъде extended partition. В extended partition в началото му описваме първия логически partition, който има вътре. Тъй като този partition логическия не е записан в Master Boot Record, затова е логически, а не primary.
това е разлика. Така. Както казах преди малко, логическите партишени на практика могат да са колкото място имате общето. Аналогията, която направих малко преди курса е, че работят чисто като абстракция, като свързан списък, защото просто по такъв начин са подарени и всеки да инфо за следващия. Така. Други неща, които трябва да вземем под внимание. Първата точка е obvious. По-големите партишени отнемат повече време да бъдат бекъпнати и ресторнати. Ако имате ситуация, в която на даден Linux машина трябва да бекъпвате цял партишен, е добре да подберете партишените по такъв начин, че да бекъпвате само някаква core информация. Зато може би искате да ресайзнете този партишен на по-малки части, така че да бекъпвате цяла логическа единица от диска, която има важни за вас неща. Ако имам един партишън и искам да бекъпвам партишън, аз ще бекъпвам доста redundant info. Да, мори. Въпрос към всички. За колко време се копират 2 терабайта? Зависи. Няма зависи. Машината не работи, копираме 2 терабайта от единия хард диск на другия хард диск. Някой има ли представа? Но час. 4 часа горе-долу. Горе-долу. Някои машини е малко по-бързо. Но реално зависи, да. В крайна сметка и ти кажа, че зависи. Зависи какво е рано, че се няма се надея. С SSD-та е доста по-бързо, но с ротационни 4 часа. Така, ако имате система, в която има голям брой файлове, обаче тези файлове са малки, може би искате да партишенете по начин, който ви позволява да имате повече iNode-ове, за които са малко как ще обясни в файловата система. Така. Ако имате някакви партишени, които са примерно много големи, имате супер огромен сторидж, има много малко файлови системи, които поддържат използването на такива партишени, съответно може би искате да ги спекнете на по-малки. Това са просто неща, които партишените ви позволяват да правят и неща, които трябва да седите, когато ви се наложите да ползвате партишени. Имаме ли ограничение колко логически пъти може да направим? Това, което каза... Не, въобщето колко ти е размера на сториджа, да. 512 байта трябват за дефиницията на всеки един логически партишен и след това минималния сайз за един партишен, който не го знам. Едва ли е нещо много по-голямо от мегабайт. И съответно, тая бройка, 512 байта плюс минималния. Не да обслужиш файлова система, може би по-малко от мегабайт може да направиш файлова система. Така, когато имате някакви input-output операции, които може да са, може да не са много интензивни, когато са много набой, това е без голямо значение. В Linux те се хендълват per device. Тук per device разбирайте с една per логическа единица от диска, с едно, т.е. per partition, което значи, че когато си партишените диска по правилен начин, е много вероятно да можете да се справите с по-голям input-output throughput. Right? Не partition, device. Hard drive. Да, ама сега как да обясним device точно в момента? Окей, така. За 6-та точка може би трябва да си нещи, защото нямам абсолютно никаква идея. Ако имате много голям девайс, представете си, вземете си един сървър, който има примерно 24 харддиска в него, всеки един от тези 24 харддиска примерно по 4 терабайта, изведнъж правите една огромна логическа единица с физически, с хардверния райт и използвате един девайс, който е 60 там колко терабайта. Проблема е, че повечето файлови системи имат лимит колко е най-голямата файлова система, която може да се направи. И има много малък брой файлови системи. Разбирайте, от локалните файлови системи има 3, които поддържат повече от 16 терабайта да бъдат алокирани в една файлова система. Тогава ви трябва да си разцепите физическия сторидж на 2 или повече, за да може да направите файлови системи. Съответно, това го правите обикновено на бакъп сървъри, които имат много голям сторидж. Или използвате някои от тия големите файлови системи, обаче се връщате на точка 1 и представете сега как 32 терабайта трябва да ги рекавървате, не да ги копирате, като припомняме 4 часа за 2 терабайта. Тъй като мен ми се е случило това нещо да рекавървам 30 терабайта по мрежа, седмицата по-късно това нещо е все още се бекъпва и вие не знаете дали ще се оправи това нещо.
Затова гледате на това, по-малки партишени обикновено, но да можете по някакъв начин да ги скейлат. 24 терабайта у вас е малко по-тривна ситуация, най-вероятно. Е, моята е 16 вкъщи. Да, окей. Okay. Най-вероятно няма да имате 24 терабайта у вас. Но на работа може да имате, после може да го администрирате, както да е. Така. Северната част след малко най-вероятно ще ви се напасне в главите по-добре, когато трябва да се обясни за файлови системи, но все пак. В Linux имаме директори. Както в Windows има папки, влизаме в папката, там има други папки или файлове. Тук има директори. Обикновено в Slash Home слагаме юзери. Когато всички си направите акаунти, може да разгледате в Slash Home по едно, ще ви се напасне тещата в главата. Обаче сега в момента, ето има 200 човека, че ми скачват на клона, всеки сваля по едно клипче на шилното гризли и изведнъж мястото свършва. Когато имаме една система, която не е партишената правилно и първо Slash var се напълни с логове. Slash user, всеки от вас инсталира по една ютилка, свърши място по една причина, в която и да оттрите. Пътаме една система, на която свърши мястото. Това води до unexpected behavior и съответно е много сериозен проблем, защото цялата система спира да работи. Кое ще се напълни с логове? Има една директория, която се казва slash var slash logs. В нея обикновено по конвенция повечето процеси записват логове. И ако имате някаква система, на която има много процеси и те имат информация в почти реално време, това са много логове. Това са адски много логове и колкото и да ги архивирате и каквото и да правите с тях, в някакъв момент място свършва. Така. Проблема на това нещо тук е, че ако всичките тия директории се намират на един партишън, която и да се напълни, очевидно пълни целия партишън. Ако ви ги разцепите на три отделни партишъна, сега като се напълни само тази с логовете, само тази с логовете е проблем. Като се напълни само полма, само за юзерите е проблем, за рута не е проблем. И така вие можете да си направите машината така, че да е резилиент към препълване. Има и други начини как да спестим това, не да решим този проблем, но партишенинга е първото нещо, с което тръгваме. От друга страна, ако направим много малки тия партишени, след това задължително трябва да ги гробваме. Да. Това, което искаме да кажем е, че в различни ситуации умния партишенинг може да ви даде доста улесняване на администрацията на машината, понеже ще справите се с по-малко проблема. Или ако го направите тъпо, ще справите с повече проблеми. Което въжи за повече неща, които ще научите в толкова, защото така работи. Разменяме се сега, за да ви разкажем малко за LVM. Така, не това. Така, къде е LVM-чето? Остана е LVM-чето. А, ето го. Да, добре. Прекрасно. Logical Volume Manager е нещо, с което вие можете да направите динамични, окей, не динамични, но лесно променяеми партишени. Идеята е, че разбрахте, че може да си правите 4 партишени на Primary и един от тях да го направите Extended и в него да правите много други партишени. Проблема е, че когато решите да ресайзвате един от тия партишени, се прави следното нещо. Взимате един партишен, който е примерно 1 терабайт, казвате, трябва да го намаля на 500 гигабайта. Оп, сваляте 500 гигабайта. За да направите това нещо, първо трябва да сте го почистили, така че да има 500 гигабайта свободно място, от които да отрежете. След като го направите това нещо, ви остава 500 гигабайта дупка. След това казвате, ама аз след тази дупка имам един партишен и след него имам примерно 100 гигабайта. И сега, за да можете да вземете и уния 100 гигабайта и тези 500 гигабайта, които освободихте, то партишен, дето е след 500 гигабайта свободно, трябва да го преместите наляво към първия, който сте ресайзнали. Това преместване представлява реалното копиране на данни, битчета от едното място на другото място. Колкото време ви отнема да си изкопирате хард диска, толкова време ви отнема и да изкопирате данните от един партишън наляво, само за да можете да преместите 500 гигабайта свободно след това. Което е изключително досадно нещо и отнема много-много време, особено на по-бавни машини. И там идва Logical Volume Manager, така че да можете всяка една дупка да може да я използвате. И освен това, другия проблем е, че един партишън, който имате, той стои на една физическа
единица на един хард диск. В момента, в който на вас този хард диск ви е малък, не можете да добавите още един. Следващото нещо, което правите, ако си спомнете от предната лекция, взимаме софтуерен райт и правим райт 0, за да може да увеличим размера на този партишън. Което е проблем, защото за да направим райт 0, ние реално първо трябва да изтрием всичката информация. След което не да направим райт 0-та и да копираме на ново от някъде. Тоест това в никакъв случай не става лайв, не е удобно и е доста сериозен проблем за от гледна точка на времето. И така, Logical Volume Manager ви дава възможност да добавите един хард диск и от този хард диск да си добавите примерно колкото искате, 200 гигабайта, 500 гигабайта, колкото има място да си ги добавите към текущото нещо. Как изглежда това цялото нещо? Пици. Знам, че сте гладни. Цепим ги тия пици и всяко едно парченце ни е един отделен партишън. Искаме да може да ги обединяваме по някакъв начин. Там идва нашия Logical Volume Manager. Като започваме с долната част е тук, това долу се нарича Physical Volume, PV. Всичките Physical Volume са реално партишени на някакви хард дискове или целият хард диск. Няма значение дали ползвате партишени или не. Експортвате това нещо към нещо, което наричаме Volume група. Събираме във Volume групата на различни Physical Volume, т.е. партишени или физически хард дискове. След това от тази група ние си правим Logical Volume, части от тази група взимаме и приемам казваме това парченце на това облаче, го взимаме за този партишън. След това другото и така нататък за отделни партишни. Другото интересно нещо, което може да правим с Logical Volume Manager е снапшоти. След малко ще обясня за Team Provisioning и за снапшоти след малко. Така, как изглежда цялото нещо? Physical Volume ви е партишън. Партишън го разцепваме на малки части. Тези малки части ние наричаме Physical Extents. Напомням, че диска е разцепен на 512 байтови сектори. Съответно, това, което виждате тук е, че рейнджа на Physical Extent е между 8 кБ и на 512 МБ за един Physical Extent. След малко ще обясня защо това е важно. Бройката на Physical Extent-ите и Physical Volume-ите и Volume групите тук е ориентировачна, защото това е за LVM1. В момента сме с LVM2, просто не съм си правил труда да погледна. Тая картинка в интернет е много хубава. Не съм направил аз. Така. Physical Extent-ите ги взимаме и ги добавяме в Volume Group. И от Volume Group-ата казваме, айде сега ще вземем и тия три Physical Extent-а, не? Първи, втори и енти и ще направим един Logical Volume, който се казва, който ще монтираме в Slash Root. След това взимаме другите Physical Extent-и от друг Physical Volume, не? Тази групчка тук е Physical Volume 1, дясната ни е Physical Volume X. В X взимаме тук първия Physical Extent и огрупираме с Physical Extent N-1 от Physical Volume 1 и правим друг Logical Volume. Така използваме двата хард диска едновременно. И имаме от другата ситуация този хард диск, който е с Volume X, взимаме Physical Extent 2, N-1 и N и правим друг Logical Volume 2. Каква е разликата между Physical Volume и Physical Extent? Ето, Physical Volume е партишън. Physical Extent е частта вътре в това партишънче. Така както сектора е малката част на хард диска, Physical Extent е малката част на Physical Volume. Physical Volume е просто дефиниция на нашия партишън. Просто така кръщаваме самия партишън. А вътре в него имаме Physical Extent. Така, важното нещо е, че като имаме толкова много Logical Volume, тя по някакъв начин да може да ги разпознаваме. Това се случва като имаме едно нещо, което се нарича UID-та, Unique Identifier, е най-краткото наименование. Иначе има и по-дълго. Така, да не наемаме нататък, след мъничко ще ви обясня Snapshot и Team Provisioning. Искам само да ви покажа първо картинката за LVM-а. Представете си, че имате три хард диска, тук е така долу. Да, тези хард дискове, за тях от преди това на машината сте имали Hardware and Write Controller и сте ги вързали там. Той Hardware and Write Controller ви използва един девайс за машината, който е разцепен с три партишъна. SDA 1 е един Physical Volume, SDA 2 е друг Physical Volume, SDA 3 е трети Physical Volume, случая тук е обикновен партишън, извинявам се. SDA 3 е обикновен партишън. Решавате да добавите още един хард диск.
към тая машина. Добавяте го е тук е така. Ако събира 3, сте го направили като софтуер на RAID първоначално и тук искате това нещо да ви е примерно RAID 0, това, което ще направите е да обедините SDA3 с SDB1. Тоест контента има. Примерно, че SDA3 е 20 гигабайта, а пък SDB1 е още 20 гигабайта, ние можем да направим един софтуер на RAID 0, който да ни бъде 40 гигабайта. А другият ни вариант е да направим софтуер на RAID 1 и да имаме 20 гигабайта, които са постоянно репликирани между този хард диск и SDA3 и SDB1. Това е начин да си го направим това цялото нещо. Физикал волюмите 0 и 1 сме ги сложили в една волюм група, 0 е тук и така. Тая волюм група обаче ни е свършило мястото. Добавили сме новия хард диск SDB2, направим физикал волюм, добавяме физикал волюма в волюм 0, волюм група 0 и екстендваме волюм група 0 с още физикал екстенд. Всичките тези, които са в физикал волюм 3 на партишън SDB2 на този хард диск, дето сме го добавили тук. Така, по този начин, сега logical volume-ите, които сме направили от тази volume група, които са ни overboot, overmain и overuser, реално могат да бъдат екстенднати всичките, защото вече имаме ново пространство, на което може да пише. По този начин, тотално ни интересува как са били партишънати хард дисковете отдолу. Logical volume-ите ни решават този проблем, LVM ни решават този проблем. Така, по-нагоре забележи, че от софтуерния RAID, ако това тук ни е било RAID 1, сме направили Physical Volume 2. Този Physical Volume 2 сме го направили, върху него Volume група 1 и в нея сме направили Home. Сега се оказва, че Home, ако това тук ни е софтуерния RAID 1, Home вече е двойно резервиран на два хард диска, на SDA 3 и на SDA 1. Тоест, даже плъвно с този хардуерен RAID и тук е така. Малко по-кадърна картинка, ето пак, и сега тук имам въпрос. Какво не е наред в тази картинка? Защо имаме проблем, че този софтуер е RAID, дори да е RAID 1, може да фейлне? Защото няма RAID във Volume 1. Тук. Смисъл под Volume 1. Под Volume 1 няма RAID. Почти го оцели, но не. Значи, гледайте сега, последете поинтера. SDB2, PV4, в Volume 0. От Volume 0 правим LVHome 0. И това наславаме да е едната част, едното копие на софтуер RAID 1. Второто ни копие, което е Home 1, минава през Volume група 1, която минава през PV3, което е на SDB1, което е на същия хард диск. Реално, този софтуер RAID 1 сме го направили тук, ако не направим LVHome 0, можем на Logical Volume Manager да му кажем слагай Logical, сложи всичката дейта на Home 0 в Physical Extend, които не се намират на PV4. Ако не направим това нещо, когато създаваме Logical Volume, това ще каже, че този може да има Physical Extend от LVHome 0 може да има Physical Extend от PV4 и да се окаже, че тия двете са едно и също и като не е това хард диск, да се щупи нашия RAID 1 безмислено. Тоест, LVM ви дава много добър начин да се застреляте в кръка ефективно на много нива. Така, сега, следващото нещо, което трябва да знае, да. Какво очаква SDA и SDB? SDA е първия хард диск, SDB е втория хард диск, който е дотекнал кърнала. Не, от A до Z, плюс после A, A, B, A, C и така нататък, просто са поредни хардиски. А за RAID 0 има ли някаква причина двата ни диска примерно да са с еднакъв размер? За RAID 0 няма причина двата хардиска да са с еднакъв размер. За RAID 1 е важно, защото това е мира на информацията. Отзад ти имаш въпрос? Да, защо бихме искали да правим повече от една волюм група? Защо бихме искали да правим повече от една волюм група? Подайте му на човека отваря едно шоколадче. Идеята каква е? В една волюм група ти можеш да групираш само физикал волюм. Съответно, ако искаш да направиш друга група, в която да имаш други физикал волюми, които да не могат да бъдат... Ако искаш да разделиш физическите партишени, така че да не могат да бъдат алокирани от другите logical волюми, които ще направиш в втората волюм група.
Това е причината да правиш multiple volume loop. За да можеш да разделиш physical volume-ите, които могат да бъдат алокирани от едната, от тези, които могат да бъдат алокирани от другата. Защото ти можеш да събереш абсолютно всичките партишени, можеш да им направиш physical volume и да ги сложиш в една volume loop. Но тогава всичките physical extent от всичките physical volume са available на тази volume loop. Нямаш начин да резервираш определени само за определени logical volume. И това, което се случва е, че имаше и този казус, че ти можеш да направиш всеки един от logical volume-ите, да му кажеш в кои физически volume да се правят, да му бъде дейтата на logical volume-а, обаче не можеш да кажеш после като го екстендваш, да останат само на тях. Тоест, на практика поставим нещо като ограничение, колко памет може да бъдеш, че имаш достъп на този volume 0, но някакъв който не достъп. Значи, нека не се бъркаме. Памет и дисково пространство са две напълно различни неща. И за дисково пространство говорим тук. Да, за дисково пространство. Да, идеята е да може да гарантираме, че една част от хард дисковете ни няма да бъдат използвани от logical volume, които сме направили в другата група. Не много често се налага да се правят две volume или по-друга. Тогава в тази ситуация можем ли да разделим volume 0 на два volume-а и да... Volume 0 вече е разделен на два volume. Logical volume отгоре. Идеята е volume групи, това тук е volume 0 е volume група 0, а това е volume група 1. Да, имам предвид на две групи да я разделим и тогава да свържим. Веднъж направена една volume група не може да бъде разделена. Тя е логическо представене, т.е. тя не е проблема. Проблема е са physical volume-ите, които участват в нея. И това, което се случва, представете си следната ситуация. Добавяме четвърти хард диск в тази картинка. И искаме да подменим това, което искаме да направим, е първа 0 да го освободим. Това, което ще направим е, добавяме четвъртия хард диск, правим някакъв physical volume върху този хард диск. Добавяме physical volume, който ще бъде 0, 1, 2, 3, значи physical volume 4. Добавяме тук и когато го добавим, имаме команда, с която може да му кажем първа move, с която може да му кажем надни ми първа 0 върху новия първа 4. И всичката дейта, тук е готовото, че ние копираме само дейтата, която е локирана. Тоест, logical volume, той е казал, аз ще използвам примерно 1000 physical extender. От тия 1000 physical extender, 200 в момента са локирани, 200 се използват. И вместо да копираме всичките 1000, сега ще копираме 200 physical extender от първа 0 върху първа 4. Върху първа 0 вече като няма нищо, това, което може да направим е да го извадим първа 0 от volume група 0 и да го добавим вече на volume група 1. Това е нещо така работи, т.е. volume групата сама по себе си не се разцепва, а вие премествате сториджа, който тя използва. Така работят нещата. Отзад имаш някакви въпроси? Да, защо SDA1 е едно и така нататък за втори групата? Извинявам се, но не чувам добре. Защо SDA1 е какво? А, това е много голям въпрос. Ето, дай нататък да свършат бе топло. Върху SDA1, което ни е partition, ние сме направили physical volume, което е т.е. SDA1 сме го маркирали, че е physical volume. Реално, тук, когато е SDA3, ние маркираме partition, на който е SDA3, като type software array. След малко ще ни го покаже Митко. В Master Bootrecord, когато описвате даден partition, на него му описвате старта и края и му описвате каква файлова система се очаква да има вътре. Съответно, в нашия случай тук файловата система е physical volume. А тук файловата система ще бъде Linux Software Write Autodetect. И тук не ни трябва physical volume, защото това тук е просто маркиране, не е нов partition отгоре, е просто маркираме, че SDA1 е physical volume, маркираме, че SDA2 е physical volume. Разбирате? Това е маркер. Така, сега, тая табличка е много интересно нещо, което е хубаво да запомните. Започваме отгоре надолу.
хард диска ви, там шпинделите или рамта в чиповете в SSD-то ви, са разделени на сектори от 512 байта. След това хардърния ви райт може да ви експортне от тези 512 байта секторите събрани на 512 байта или от 512 байта до 8 мегабайта. Тоест може да групираме толкова много сектори, като една логическа единица, която в хардуер райдовете се нарича блок. Един блок може да бъде 512 байта или до 8 мегабайта. Кратно на 512 до 8 мегабайта. След малко ще обясним защо. След това самите партишени, които ще направите на хардуерния райд, са 512 байта минималната емологическа единица. Тоест, тук това нещо зависи от партишен тайпа. Защо от партишен тайпа? Защото казахме, че физикал волюмите, физикал екстентите могат да бъдат между 8 и 512 мегабайта един физикал екстент. Което ще означава, че в един партишен логическата единица, когато е физикал волюм от този партишен, е physical extent и тя започва от 8 килобайта нагоре. Затова казваме depending на partition type. Съответно, стандартно, ако ви е стандартен partition, на който слагате нормална файлова система, имате сектори от 512 байта. След това имате софтуерен райт, примерно отгоре върху това нещо. Софтуерният ви райт започва с чънкове от 64 килобайта до нещо кратно на 64. Така, след това имате физикал екстендите, които може да имате върху тия чънкове тук, които са пак от 8 кБ до 16 гигабайта на едно парченце. И волюм групата, забележете, че тя няма килобайти, но тя има бройка физикал екстенди. Тя няма лимит в това нещо, тя има брой просто колко физикал екстенда са заети или не. След това logical volume, който правите върху volume групата, има чънкове също. Забележете, че тук е чънк, тук е чънк, тук са екстенди, тук е сектор, тук е блока, тук е сектор. Лудница. Logical volume-ите са от 64 кБ за един запис до 1 гигабайт за един запис. И накрая върху тия чънкове слагате файлова система, която най-малката логическа единица може да бъде примерно 1 кБ. Цялото това нещо, което казах сега, как се чете, записваме 1 кБ, след това за този 1 кБ logical volume задължително ще запише 64 кБ на хард диска. Тези 64 кБ са една брой 8 кБ екстента, които трябва да се запишат, които ако не се намират на един и същ чънк в софтуерния райт, в най-лошия случай ще ни направят 8 чънка ще ни бъдат апдейтнати по 64К. Тоест от 1 кБ казахме, че 64 кБ ще запишем на хард диска, това стана вече по 8, не, 64 по 8 вече кБ, които ще запишем. Това е в блокчета, в сектори от 512 байта, които, ако тук блоковете на хардуерния райт са по 512 байта, трябва да разделите 8 по 64 кБ делено на 512 байта, за да знаете колко записа не, трябва да бъдат ишунати към хард диска, който да запише съответната дейта. Това цялото нещо се нарича misalignment, който е много важно да бъде оправен, така че като пишете 1 кБ, да пишете възможно най-малкото нещо и винаги да спазвате всичките чънковете ви да са подредени, така че да пасват точно на physical extent-ите. Physical extent-ите да не кросват boundaries между повече от един чънк или повече от един блок. Това е много сериозен проблем за райтовете, защото за един тъп килобайт може да пишете 8 мегабайта всеки път. Даже повече от 8. Сега в случая тук тази картинка е кофти направена, защото това показва първата ми версия на сториджа ми вкъщи преди години. Аз тогава бутвах от USB, съответно това нямаше значение тук. Но реално това, което бихте направили при вас е това съда едно да ви е boot partition-а. Той да няма физикал волюм, а да има нормална файлова система, като примерно X4 върху него и да бутват boot partition-ът ви да бъде там. Ясно? Тоест това цялото да е изнесено от volume група 0. Би било най-добре така. Просто наистина тъпо е, че такава ми е репрезентацията.
принцип, ако всичко ние се менажира делвием, да не трябва ли да се подкара в някакъв начин преди още да сме тръгнали да търсим условия? Така, не. Ако всичко ни се менажира от LVM, първо трябва да имаме Bull Partition отделен. Нещо, което BIOS-а може да прочете. Заради от там Bootloader. Bootloader след това трябва да може да зареди от същия това Partition kernel. Да го сложи в паметта. След това от същия това Partition зареждаме едно друго файлче, което се нарича initrand, за което ще обясняваме следващия път. В този initrand диск имате софтуер и това е софтуер, който ви трябва, за да може да активирате logical volume. Подактивирате, разбирайте, командата отива, намира всички партишени, които са маркирани като physical volume. След това прочита началото им, взима лула едитата, сравнява ги с конфигурацията, която тя си има в initrand диска и след това казва на кърнела, окей, от този сектор до този сектор е този physical volume, от този сектор до този сектор не е този hard диск, е другия physical volume и така нататък. И след това казва на кърнел, аз сега събери от тия всичките physical extendi, ето е този logical volume, от тия другите другия logical volume и така нататък. Изведнъж виждате, едно е logical volume. Обаче това изисква User Space Software, т.е. кърнела сам за себе си не знае за тия неща и изобщо не го интересува. Кърнела може да работи с логически блокчета, не? Т.е. с сектори от тук до тук, не? Тази информация някой трябва да възнесе и това е Logical Volume Manager. Така, казах ви, че ще ви... Да? Като бута е толкова важен, има ли смисъл да правим мир от бута? След като бута е толкова важен, да, има нужда да направите мира на boot partition, само дето, ако направите софтуер write мира на boot partition, трябва да имате задължително grub 2, защото grub 1 и lilo не поддържат софтуер write partition и не могат да бутнат от него. Готино е да имате това, аз лично на моите машини винаги го правя, но рядко се случва на продукшен машина да видите булта и той да е миран. Причината е, че точно той рядко се кръптва. Дори някои хора като мен на продукшен машини гледат да го размонтират, т.е. ти не можеш да пишеш в булта, докато машината е лайф и си го монтираш само когато апдейтваш кърнел или бутлодер. Което е много удобно, защото в тази ситуация ти като не пишеш по този партишен и той като ти е в началото на хард диска, вероятността там нещо да съсипеш е много малка. И винаги може да го прочетеш. Дори на SSD-та, там е много по-специфично писането, дори на SSD-та, като не пипаш тая част от чиповете, е много възможно да все пак да можеш да ги прочетеш. Докато на другите, като пишеш, винаги кръптваш нещо. Това е идеята. Така, обещах да ви споменя за Snapshot и за Team Provisioning. Снапшотите са нещо много готино. Взимате една файлова система, обаче в тази файлова система имате база данни, по която се пише постоянно. Не представете си, че това е някакъв сайт с много продажби, примерно eBay, Amazon и така нататък. Тая база пише постоянно по хард диск. Ако решите да дъмпнете базата, това нещо, да кажем, че базата ви е 2-3 петабайта, очевидно да копирате 2-3 петабайта, докато копирате файловете отдолу, т.е. докато дъмпите, ще локнете много голяма част от базата и ще бъде много голям проблем да го дъмпнете. Т.е. това е рестора на това нещо, след това е точно толкова време, не, двойно повече време, отколкото дъмп. Съответно, изключително бавно нещо. Бакъпа на такава голяма база се прави директно на блок сторидж. Тоест, взимате хард диска и копирате блокчета по блокчета. Проблема на това нещо е, че тъй като постоянно се пише по тази база, файлчетата на хард диска се променят постоянно. И вие докато копирате блокчета, реално тия блокчета са променили, това, което сте копирали като блокчета, вече не е readable, защото не са правилно подредени блокчета на диска. Това, което правите с Snapshot, е много деликатно нещо. Казвате на файловата система, замръзни. При което нали, в повечето случаи, ако направим така на нормална файлова система, базата и целият софтуер отгоре ще спре да работи, защото не може да пише и да чете в тази файлова система. Обаче, вие казвате Logical Volume Manager, като казал. Този Logical Volume ми направи Snapshot. Какво представлява това? До тук всички райтове, които са се случвали върху този Logical Volume, ги остави така както са. И всички нови райтове почни да ги пишеш на това друго място. Тоест, докато имаме снапшота в този момент от времето, някъде другаде пишем всички промени, които се случват върху блокчетата на Logical Volume.
Physical Extended. И това, което се случва е, че вие можете да си копирате, да си монтирате сега този снапшот, който е замразена файлова система, което нищо не се променя по нея, да си копирате всичките данни някъде и вече имате реално работещите файлове на базата данни и само трябва да я стартирате на другото място, за да си рекавърнате файлчета от там. През което време на другото място се записват всичките промени. В момента, в който махнете снапшота, промените биват аплайнати върху блокчетата, които би трябвало да се променят. Всеки път, когато четете live файловата система, live block device, вие получавате старите блокчета плюс едно сито, да го наречем, другите блокчета, които са новите райтове. И когато се напаснате така едно върху друго, се взимат горните, а не тези долните. Това е готиното, че винаги взимате главните, тези, които са променени. Така може да правите колкото си искате снапшоти и реално от най-долния до най-главния да вземете всичките промени. Очевидно, като имате повече снапшоти, това е по-бавна операция, но нещо работи. Имате point in time recovery за тия неща. Какво става с новата информация? Получаваме, докато прехвърляме информацията от снапшота, не го оставя. Какво става с новата информация? Много готино ми, нищо не става. Просто това, което е, тя се аплава gradually върху старите блокчета. Това е. Снапшотът ти, докато имаш снапшот, тя само се акумулира. Като премахнеш снапшота, тези блокчета, които трябва да бъдат аплайнати, биват аплайнати. Това е идеята. Буквално си го представи като купченца, които се аплайват, слагаш на мястото на старото купче новото. Това са новите данни, които си държал отстрани. Те се преместват там. Тези, които идват в момента, отиват към старите и чакат. Да. Като той направя малко по-умно, не искам да я влизам в дълбочина, за това разказвам да не губим времето на всички, но идеята е, че той направя много умно, така че няма нужда да оверайтваш, а само в списъка за това logical volume премахваш и добавяш различни physical extensions. Защото е базирано на physical extensions. Това е основната част на logical volume manager. Да? Когато включим режим от снапшот, как точно файловете, които се пише в момента, които биват копирани? Ти не копираш файлове. Копираш physical extensions, реално. Това, което правиш е, взимаш една таблица, взимаш таблица, тук някъде бяхме направили една, взимаме една таблица, ето е тази таблица, която имаме. И в тази таблица имаме абстрактирате се от това, нека гледаме най-с метадейца, написаваме метадата. Ето това ни е таблицата с physical extent. Всяко едно от тези сивичките неща е physical extent. Идеята е, че ако вземем първите три точно под метадейта, където е, и това ни е нашия logical volume в момента, и ние кажем, окей, замразяваме ги тия, и трябва да почнем да правим snapshot. И почваме да пишем нови неща върху същия този logical volume. Същия този logical volume му заделяме още едно квадратче, тук е така, още едно блокче. И всичките промени се записват върху този новия physical extent. Съответно, ако тези промени са още повече, може да акумулираме още повече physical extent. В този момент от времето, ние разкарваме този snapshot, който е бил върху първите три блокчета. Това, което се случва е, че ако кажем, ето и това нещо тук е било променено и неговата промяна се намира в този блок, ние казваме на Logical Volume Manager, че този Physical Extent вече не е част от нашия Logical Volume, а на негово място, като втори блок, е този блок. Разбирате? Този Physical Extent. Те просто се подменят. Тоест, ние не оверайтваме нищо, освен една табличка с кои блокчета са в кой Logical Volume. Стана ли ясно сега? Горе долу. На мен сега ще го бъркам тотално със следващото нещо, което е Team Provisioning. Идеята е да можете да направите така, да имате 2 терабайта хард диск и да направите 10 терабайта партишън. Това е нещо, което в хостинга много обичаме, нарича се Over Provisioning. И идеята е следната. Взимате ли тия всичките блокчета, ето тук и така, и казвате, аз ще направя в първите две блокчета ще направя един 10 терабайт партишън. Дешка, не е така. Тя да е на 2 терабайта, казваме 10 терабайт партишън. Добре, значи в първите две блокчета слагаме 1 терабайт партишън. След това в първите две блокчета казваме 1 терабайт партишън.
след това в третите на байт партишън. Обаче тия две блокчета, не е всяка една комбинация от две блокчета, не е цялата на 1 терабайт, а е примерно 100 мегабайта. Първите 100 мегабайта, които ви трябват на файловата система, за да се създаде самата файлова система. И след това, това което се случва е, че в момента в който се запише нова дейта върху първия logical volume, който е бил тук първите две, стигнеш, да кажем, до долното квадратче под него, това квадратче се алокира за този logical volume. След това същото нещо за следващия logical volume. В момента, в който стигнем неговите крила на 200 мегабайта и трябва да добавим още мегабайти, това, което се случва е, че квадратчето крила под него, се добавя към списъка с physical extendите за този logical volume. Но във всеки един момент този logical volume не е един гигабайт. Там е терабайт. Няма значение. Не е цялото нещо, което е заел. Което обаче съответно води до ситуацията, че ако всички почнат да си пишат по техните си партишени, в един момент от времето на тия 2 терабайта, дето имате отдолу, ще свършат. Те не са 10 терабайта. Когато свършат всичките тия physical extendи тук, вие не можете да пълните повече в тази файла, този storage, защото сте го напълнили. Обаче готвеното на Logical Volume Manager е, че всичките тия блокчета са ви в една volume група. Отивате, купувате още един хард диск, бутате го вътре в сървъра, правите му physical volume, добавяте physical volume към тая таблица, тая таблица изведнъж получава още 10 колони към мен. И така, следващия продължава да расте, продължава да расте. Team Provisioning, идеята е да направите нова логическа единица, която лъже отдолу, че е толкова размер и винаги алокира само това, което ползвате. И връща винаги това, което не използвате. Т.е. като изтриете контента на един physical extent, Logical Volume Manager знае, че вече не го ползвате и го маркира като чист, който може да се ползва от другите Logical Volume. Това е якото нещо на Team Provisioning. Въпроси? Да? Може ли, ако извърши място на сървъра, да по мрежата да някъде другаде да се добави такъв диск? Ей, много искам дискът. Може ли по мрежата да добавим външен диск? Възможно е, изобщо не ви го препоръчвам. Ще поговорим и за дистрибутед файлови системи, мрежови файлови системи, но мрежов блок сторидж, има една българска фирма, казва се Storpool. Те правят най-якия мрежов сторидж, който съм виждал. Не се шегувам. Чупили сме много скъпи милиони, за милиони пари сториджи, техния не сме успявали да го щупим. И перформанс, който дават, е страхотен. Обаче всичко останало, освен тях, перформанс е ужасен. Един запис е round trip time. Тоест пакетчето трябва да стигне от тази машина до другата машина. Ако ти имаш, да кажем, 5-10 милисекунди да ти е раунд-трип тайма, само за едно записче, а пък имаш една милисекунда, 0,1 милисекунда нормален запис на диска, ти имаш 10 пъти повече време само по мрежата, което е ужас. И да измислиш протокол, който работи добре на върху Ethernet мрежа, не е тривиална задача, когато имаш преди, че Ethernet е фъкта протокол. Добре, други въпросчета? Договорих ли ти? Да. Добре. Други въпросчета? Добре. Сега, тук приключваме с това и минаваме на секунда. Така, къде ни е планчето? Така. След като разгледахме партишенинга, Метака трябва да ни обясни за няколко файлови системи. Трябва да правим почивка преди това. Колко е часа? И половина минава. Две правим 10 минути почивка и след това е до края 10 часа.